Здравейте, зрители на BBR TV! Аз съм Мария и днес отново ще бъдем заедно. Ще ви нагостя с тесто за мекици. Обикновено тесто, от което съответно можете да направите много неща, но ние ще го умесим с тази цел да направим български мекици. Готови сме да започнем приготвянето на нашето тесто. Както вече знаете от предишния път, на първо място трябва да се подготви маята. Приготвила съм и кладенчето в брашното. В маята ще сложим солта, ще сложим захарта и няколко лъжици кисело мляко. Аз съм го разбила, защото е по-добре така и съм го затоплила лекичко. Така. Сега ще разбием маята. За да в таса, както се казва, или да шупим. Така. Оставяме настрани и започвам с останалата част. Яйцето. Добро е. Слагаме го в кладенчето. Слагаме и хлябната сода. Изливаме и киселото мляко. По-лесно ще ви е, като го разбъркате така, защото иначе е трудно за размесване. Ще започна малко с вилицата заради яйцето. Мъничко ще разбия. Сега прибавям вече готовата мая. И след малко ще започна да умесвам с ръката. Умесим нашето тесто. Това е хубавото, скъпи приятели, на това тесто, че то може да престои в хладилника, в найлонов плик, омаслен. Може да стои така и цяла седмица. Сега ще направим мекици, а останалото тесто можете да съхраните в хладилника, можете да изпечете хляб, можете да направите пица. Това е универсално тесто. Така че за всяка домакиня смятам, че ще е полезна рецептата, която дадах и това, което ще видите да правим. Ако вие имате идеи или желание да научите нещо по-интересно, можете да ни потърсите на изписания по-долу в края на предаването телефон с вашите идеи и с вашите желания. Ще се постараем да откликнем на желанията на всеки един, който ни потърси с някаква идея или желание да научи нещо ново. Тестото е готово и можем вече да изпържим някоя друга мекичка. Вече съм поставила в тигана олио и то е почти готово. Късам съвсем малко топче от тестото и разтеглям, за да приготвя не голяма мекица. По същия начин, ако желаете, можете и да разточите тестото и да го нарежете, за да станат по-правилни формите на нашите мекичета. Но според мен това е напълно достатъчно. Олиото е достатъчно загряло.
По този начин приготвям още няколко кичета. Пак ви казвам, ако желаете и ако ви е по-лесно с точилката, можете да разточите, но не прекалено тънки, защото ще пригорят в мазнината. Ето и това е готово. Мазнината е топла и мекичетата стават много бързо, така че трябва просто много бързо да пипаме. Първата вече е готова. Ето, обръщам. Втората е готова. Виждате колко бързо стават. След мъничко ще ги извадим. Добре е да подложим отдолу на съда, в който ще ги извадим, кухненска хартия. Ето. Готова е първата. Нашите мекичета са готови. Хартията вече е попила мазнината от мекичетата и можем да я махнем. Можете да сервирате с сладко, както ще направя аз сега. Или с сирене. Въпрос на вкус. Ето така. Да ни е сладко, скъпи зрители. Приключи и днешното ни предаване. Днешния ден аз ви показах как да приготвите едно универсално тесто и да изпържите мекичета за закуска. Надявам се да съм ви била полезна. Аз съм Мария и вие бяхте с нашето предаване Да ни е сладко. Не забравяйте, обадете ни се, ще гостуваме с удоволствие на всеки един от вас. До нови срещи!